Duș. Майки башти, родители. Майки башти, родители. Нали децата вашите са? Кажете тогава, защо? Ръцете защо са ви дадени? За нас ви благодатворите ли? Защо от нерви разклатени децата си биете родители? Хубаво е. Отален мак ли? От мене е. И текстът и музиката. Аз по-добра песен на протеста не съм слушал. И аз. А баща ми е уж диригент. На нищо ме направи.